Здравейте всички! Радвам се, че сте с нас днес. Надявам се, че сте готови за едно вълнуващо пътешествие в света на водата и нейните уникални свойства. Днес ще си поговорим за невероятните свойства на водата от долината Хунза и как тя може да повлияе на вашето здраве. Тази вода е известна със своите изключителни качества и е обект на множество изследвания. Водата е основен елемент за живота и здравето ни. Но не всяка вода е еднаква. Някои видове вода имат уникални свойства, които могат да подобрят нашето здраве по начини, които дори не сме си представяли. Долината Хунза, скрита в северните части на Пакистан, е известна със своите бистри реки и дълголетни жители. Тази област е дом на хора, които живеят дълго и здравословно, и много от тях приписват това на водата, която пият. Местните приписват доброто си здраве и дълъг живот именно на водата, която пият. Но какво прави тази вода толкова специална? Какви са тайните, които тя крие? Какво прави тази вода толкова специална? Нека разгледаме по-подробно. Ще се потопим в науката за тези уникални свойства и ще разберем как те могат да бъдат полезни за нас. Оказва се, че водата от Хунза е изключително богата на водородни молекули, които действат като мощни антиоксиданти. Тези молекули могат да играят ключова роля в поддържането на нашето здраве. А сега нека ви представя H500 – вода обогатена с водород, която наподобява свойствата на водата от Хунза. Тази вода е създадена с цел да предостави същите ползи, които местните жители на Хунза изпитват ежедневно. Проучванията показват, че водородните молекули могат да неутрализират вредните свободни радикали в тялото, намалявайки оксидативния стрес и възпаленията. Това е от съществено значение за поддържането на добро здраве и предотвратяване на различни заболявания. Но това не е всичко. H500 има още много ползи. Тя може да подобри вашето общо благосъстояние и да ви помогне да се чувствате по-енергични и жизнени. H500 може да подобри енергийните ви нива, да подпомогне възстановяването след тренировка и да осигури по-добра хидратация на клетките. Това е особено важно за активните хора, които се нуждаят от бързо възстановяване и оптимална хидратация, и да осигури по-добра хидратация на клетките. Това е особено важно за активните хора. Хидратацията е ключова за здравето на кожата и цялостното благосъстояние. Когато клетките ни са добре хидратирани, те функционират по-добре и ние се чувстваме по-добре. Изследванията в тази област продължават, но досега резултатите са изключително обещаващи. Учените са оптимисти